Покритият пазар Безистенът в центъра на Ямбол, построен в началото на 16 век, е една от най-добре запазените сгради у нас от този период. Вече трета година тук си дават среща най-малките художници от града, за да рисуват на открито. Рисуването е дар Божи, но усета към изкуството, към цвета, към хармонията, тя се възпитава и мисля, че точно тук се правят първите стъпки. Тук имам предвид в ранната детска възраст. В пленера участват деца от школите по изобразително изкуство в града, както и ученици от паралелките с рисуване в ямболските училища. Сградата като цяло е интересна. Аз обичам да рисувам навън, тъй като се получава много добър опит за различните форми, цветове. И като цяло ръката се тренира по-добре, когато рисуваш навън и пред теб е сградата, отколкото когато рисуваш по снимка, например. Малките таланти имат и своите ментори, някои от най-популярните ямболски художници. Всяко дете си води таланта в себе си. Аз съм човек, който трябва леко да го провокирам, да се развива. От там нататък, дали ще бъдат приятели на изкуство или ще се занимават само с изкуство, време ще покаже, но те са талантливи. Моята скромна задача, моята скромна роля е просто да науча децата на различни техники, на различни похвати, на различни възприятия. Разбира се, с различните материали, които използваме, и похватите, но най-важното за мен, може би това, което е пак каза моята мисия, да ги науча просто да оценят доброто, да оценят красивото, естетиката в това, което ни заобикаля, в това, което виждат и това, което правят. Тази година пленерът е с благотворителен характер. Средствата от продажбата на най-добрите творби ще бъдат предоставени на деца от града, които се нуждаят от спешно лечение в чужбина.